Здравейте хора, както виждате играем на една игра, но не мога да ви обясня точно каква. Не знам как се казва, но знам как се играе. Не как виждате какво. Това е, както виждате, футбол с коли и трябва да се вкарваме колкото можем повече голове. Но си има определено време. Да. Аз съм Пламен, с мен е Георги. Ние преди малко направихме един клип, веднага почнахме друг. Защото се изтри. Да, не знам какво стана, обаче направихме мега готините неща и като видяхме, разбрахме, че не сме снимали. Но тук ще стане много направо добре. ми иде да се трясна клавиатурата в главата и да това. Или да си изчисти праха. Даже Ама честно ще запаля много кук. аз? Аре, подайте му, виж. Нещата ще вкарат. Няма да вкарам, вижда. Да, аз как се пърлям кръвта пак. Скачай! Чакай. Аре бе, толкова. Знам как му е свърля. Ще вкарам. Не, греда направиха. Бъй! Бъй, някакъв скочи върху мен. Как се подава? Това ще добрите. Аз си пуснах срещу ракетите. Аз пуснах срещу ракетите да играеш. Бъй, човек за малко да вкарам. Значи си бил За добър. първи път през живота си. Той ще вкарам някакъв. Ще вкарай! Аз съм бак сърцата. Хайде, бе, много тъпи, бе. Вратар, бе! И... Това беше едно нещо. Нека да видим клипчета. Това ти ли си? Да. Бой, да, това съм аз. Как се наричаш? Как се наричаш? Не знам. Аз съм бахти добре, вкара гол. Изе! Удари топка. Аз се подмятам като някакъв табак. Едно не разбирам това. Давай! То за някъде е така. Да. Те ще скарат. Не, няма да карат. Толкова. Виж са. Ой. Казах ти, че няма да вкарат. Да, то карат го. Аба. То карат го. Много се топло е. Казах много. О, ес, как удари топката. Вой как се личи. Хайде, подайте му, виж къде. Не си там си игра. Отивай ти да се включиш в мача. Не си няма вкара. Тих. Има някакъв. Вой, защо не се дай долу на пода да удариш? Вой, колко е топ! Тих. Значи не си бил. Не съм много тъпо. Yes! Две ножи. Бой, това. Бой, човек, това бяха. Не. Бой, някакъв гръмна и откара гол. Някакъв червен гръмна. Някакъв червен гръмна и откара гол. О, май гад. Бащия ретарда. Бой, на косъм беше. Yes! Ще ви. Да ги затменима хората.
Ето момент как. Bucket please, bucket why. Как се фърлям. Давай, газ. За Бургас. Това ми помогна, иначе ще да влязам в вратата. Както гледаме, са 3 на 2. За нас. Да. И червените се ядосаха. Явно. Ама не за дълго. Защото след малко изпършва времето. 30 секунди! Не! Ако свършите на 3 на 3, какво ще стане? Равни. И ще даде още време. Дано да вкараме тях. Няколко секунди. Карайте! Точим се бакен път. Как се летим? Да, ние го ако вкарам. Равни. Равни. Лъчник! Шикарно! О, май гад! Ти си вкарах... не си вкарах автогол. О, гад, бах ти. Ретарди. Кога блъснаме? Абе, циганко тъпа. Да. Аз съм бах се ретарда. Не! Yes! Добре, че там имаш човек. Пази се, бе! Бъй, човек, ако вкарат. Окей. То вратаря вас ми кадъря. Ако бяха вкарали, така щях да го изблъскам. Едно тъп. Човек, те на кого съм? Пишме ги! Така Yes! Да, 4 на 3 сме. Добре, това беше всичко от днес. Чао. И довиждане. Не забравяйте да се абонирате, да харесате клипа, да го споделите с приятели. И чао! Кажи към мене. Бях аз и това е Георги. Довиждане!